глава. Ако можеше да говори, какво ли щеше да разправя. Хазарт, ял съм лайна, комбайна, вършачка, трошачка. България на протестна стачка. България велика, не е на Европата чистачка. Да си хвърлят буклука у нас последна крачка. Трябва да си обичаме акъла, не сляпо да се бачка. Българина вярва в Бога, не на врачка. Аз съм Божи син, 100 кила или 100 тачка. Да промяната идва от нас крачка по крачка. Днес протест, утре стачка. Каквото посееш, това ще поженеш, това идете го захваща. Ще успеем, защото не гледаме чужда топаница, гледаме си нашата. Той страта писма ти прашка, сега вече не. Преди не разбирах, сега не се схваща. Плома и ризи за сме кросеца схваща. Вашето е наше и нашето ваше. Ние сме едно, докато го разберем. Не остана много бро за добро или зло, ние сме едно. Планетата е наша, какво вземаме, къде ще го носим? С незнание, съзнанието ще залостим. Месото не е за нас, идва време вечно ще постим. Идва време всичко на всеки ще простим. Така много време планетарно ще спестим. Тук брех за вас, с труда ви съобщим. Здравето си ще заздравим, щом преценим. Тютюнопушенето да изкореним. За още съвети, за лепене на тапети, за подаръци, букети на камината, пелети, скъпи парфюми, пакети в кенефи минети. А вие минете първа, такава пастърва не се изтърва. От пета първа, без рана кърва, без причина се дърва. Горски сече дърва, на улица стръмна, с пистолет ще гръмна и словото ми вече уж остава. За доброто на човечеството, писах и за България. Държаво.